Бойкаш? Преди малко бат Митко се обади на някой братчет Бушмея Хайкухо от Австралия и вика, ние сме на Каница. Он вика, не сте, виждам ви малко по-страни. И дойдохме тук, пак при нас. Ще, какво вика Бушмея сега? Вика, че не вижда. А, вечно вижда на Каница. Сме така, ето групата, щастливи туристи, обрени студ. Малко така вятър, това, Вати, Ваню ли е, Иво ли е, кой не го знае човек е та. Айди бигълци там, нещо разни размотани палите в групата. Анри, ей го, Анри, свет го, ето го Анри. Добре, айде, няма една в мен, ай стига.